Любезни брати и сестри, добре дошли в Божия храм в утрото на Святия неделен ден. Нека да се изправим и да започнем нашето богослужение с призивните думи на Божието Слово. Не бой се, защото аз те изкупих. Призвах те по име Мой си ти. Когато минаваш през водите, с тебе ще бъда. И през реките те няма да те потопят. Когато ходиш през огъня, ти няма да се изгориш и пламъкът няма да те опали. Защото аз, Господ, съм твой Бог. На кого ще ме оприличите и с кого ще ме сравните и съпоставите, да бъдем подобни? Аз съм Господ, това е моето име и няма да дам славата си на друг, нито хвалата си на изваяните идоли. За да ме познаете, да повярвате в мен и да разберете, че аз съм, че преди мене не е имало Бог и след мене няма да има. Към мене погледнете и спасени бъдете всички земни краища. Амин. Велики и святи Боже, идваме при Тебе наистина да погледнем, да се взрем, да видим, да можем да бъдем просветлени. Да можем да ходим в светлината, която си Ти. Идваме при Тебе, защото само Ти имаш думи на вечен живот. Никой друг. И никъде на друго място. Молим те, Спасителю, да ни благословиш тази сутрин. Да бъдеш с нас, да бъдеш в нас, да бъдеш посред нас. Молим те, Господи, Твоето присъствие да бъде осезаемо. Благослови ни в името на нашия Господ Исус Христос. Амин. Ще продължим да хвалим Бога с няколко песни, водени от нашето хваление. Нека да го правим с дух и с истина, както казва Словото. Стари поли, твоята милост е твоя.
Само ще прочета един пасаж, който е който е насърчил авторите да направят самите песни, които ще пеем. На Тебе, Господи, уповавам, да не се посрами никога. Избави ме от правдата си и освободи ме. Припони към мен ухото си и спаси ме. Бъди ми прибежище, към което винаги да се обръщам. Ти си заповядал спасението ми, защото Ти, Боже, си моя канара и Ти си крепост моя. Нека да продължим да хвалим нашия Господ, нашия Спасител и нашата спасителна канара. Сега
Надявам се да се намерим в Исус, когато Той дойде с тръбния си глас. Благодаря. Нека да вземем своите места и ще прочетем ответно, както още от древни времена Божият народ е правил. Ще прочетем ответно Псалом 19 или ответен прочит номер 3 в края на сборниците с евангелските песни. Ответен прочит номер 19. Небесата разказват за славата Божия и просторът известява делото на ръцете му. Без говорене, без думи, без да се чуе гласът им. Което излизащо като младоженец от стаята си се радва, като юнак да тича в пътя. Той излиза от единия край на небето и обикаля до другия му край. От топлината му нищо не се укрива. Законът Господен е съвършен. Възвръща душата. Изявлението Господне вярно дава мъдрост на простия. Повеленията Господни са прави. Страхът от Господа е чист, пребъдва до века. Присъдите Господни са истинни и без изключения справедливи. Желателни са повече от злато, повече от изобилие чисто злато, и по-сладки от мед, и от кратките на мед на пита. Слугата ти още се и предупреждава чрез тях в опазването им, има голяма награда. Кой съзнава своите прегрешения, още и от гордост предпази слугата си, за да не ме завладее. Тогава ще бъде непорочен и ще бъде чист от много престъпления. Думите на устата ми и разрешенията на сърцето ми, нека бъде подобни пред Тебе, Господи, на Бога моя и избавителю моя. Амин. Нека да изпеем още една песен преди да спрем вниманието си върху думите на Божието Слово. Тя е под номер 481 в сборника с евангелски песни. Както планини опасват Йерусалим, възкликва псалмопевец в Псалом 125. Нека да хвалим Господа с тази песен. Господи, за те усели, не ще се губати, не ще се губати.
Амин. Нека Божия народ да се изправи, за да чуем думите на Божието Слово, така както ги е записал апостол Павел в своето първо послание към Коринтините, глава 2, стихове от 6 до 16. След прочета ще помоля пастир Данил Игнатов да ни води в молитва. И така, нека да чуем думите на Бога. Обаче ние получаваме мъдрост между съвършенните, ала не мъдрост от този век, нито от властниците на този век, които преминават. А получаваме Божията тайнствена премъдрост, която е била скрита, която е била предопределена от Бога преди вековете да ни докарва слава. Никой от властниците на този век не я е познал, защото ако я бяха познали, не биха разпънали Господа на славата. А според както е писано, каквото око не е видяло и ухо не е чуло, и на човешко сърце не е идвало, всичко това е приготвил Бог за тези, които го обичат. А на нас Бог откри това чрез Духа, понеже Духът издирва всичко, даже и Божиите дълбочини. Защото кой човек знае какво има в човека, освен Духа на човека, който е в него? Така и никой не знае какво има у Бога, освен Божия Дух. А ние получаваме не Духа на света, а Духа, който е от Бога, за да познаем това, което Бог е благоволил да ни подари. Което и възвестяваме не с думи научени от човешка мъдрост, а с думи научени от Духа, като поясняваме духовните неща на духовните човеци. Но естественият човек не възприема това, което е от Божия Дух, защото за него е глупост и не може да го разбере, понеже то се изпитва духовно. Но духовният човек изпитва всичко, а него никой не изпитва, защото кой е познал ума на Господа, за да може да го научи? А ние имаме ум Христов. Амин. Нека да се молим. Святи, всемогъщи Боже, прекланяме се пред Твоето величие като Творец на Вселената, на всичко видимо и невидимо. И цялото човечество по един или по друг начин разбира това. Но трудното е да разберем, че Ти искаш от нас да бъдем святи, както си Ти. И трудното е да разберем, че само чрез кръвта на Господ Исус Христос можем да бъдем осветени, изчистени, помирени с Тебе, за да имаме достъп до Тебе. Господи, това човешката мъдрост не може да постигне. Само Твоето Слово го казва. И затова ние Твоят народ, призовани от чрез Твоя Дух, те молим да бъдем свидетели тази истина. Помни да усвоим дълбоко себе си и да отразяваме Твоята слава в този свят, като Твои синове и дъщери. Благослови църквата си на това място. Благослови Твоя народ на това място, България, и по цялата земя, в днешния ден, който Ти се отдава по особен начин похвала и слава. Молим Ти, Господи, да бъдеш между нас, защото знаем, че си казал, където са двама или трима събрани в Твоя име, и Ти си там. Ти знаеш, Господи, че идаме всеки със Твоето нашите немощи. И затова представяме на Твоето внимание и тези от нас, които имат някакво заболяване или се възстановяват от някакво заболяване, от някаква травма. Ние Ти благодарим за тези, които бяха изцелени и славен името. Ние Те молим за тези, които са в процес на изцеление. Молим Ти за тези, които са в състояние на униние, на недоумение, на неотговорени молитви. Молим Те с Твоя Дух да ги укрепиш и да издигнеш погледа им към Тебе. Така както Ти вложи вяра в Авраам да се надява години наред на Твоето виждане. Молим Те да благословиш делото си, децата на тази църква, младите и всеки, който е тук.
Молим те за нашето правителство. Молим те за президента на тази държава. Молим те да им дадеш страх от твоята мъдрост, за да имат мъдрост в сърцата си. Молим те за мир по света. Молим те за мир в Ерусалим. И те молим с молитвата, като Господ ни научи да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да бъде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости на дългове наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не доведи ли в смешение, но изправи нас от покаяние, защото е Твое царството и силата, и славата, вовеки. Амин. Децата сега ще отидат на своите занимания в неделното училище. Нека Господ да ги благослови, да изучават дразновенно Божието Слово. Уважаеми братя и сестри, в една от своите статии с писание Guardian пита: ще има ли работа през 2050 година? Този въпрос се базира на едно научно проучване от икономисти от Оксфордския университет, според които до тази година, до 2050, само след 32 години, 40% от извършваната от хората работа по света, и то квалифицирана работа, ще бъде автоматизирана и вършена или от машини, или от нарочно създадени за това роботи. През последните 20 години светът стана свидетел на изключителният напредък на техниката и технологиите. Почти всеки дом има интернет, компютър, а всеки един от нас има и мобилно устройство. Това преди 20 години беше немислимо, нали помним? Следствие на този напредък обаче започнаха да се променят изконни ценности в обществото. Продуктите, които се произвеждат, траят все по-малко. Никой днес не прави леки автомобили, които да са в добра кондиция повече от 10-15 години. Още можем да видим млади москвичи от миналия век, не че лелея по това време, просто правя съпоставка. Никой не прави перални, които да работят добре повече от 5 години, толкова е гаранцията, която дават, нали? Никой не прави компютри, лаптопи, телефони, таблети, които да издържат дълго. Когато излезе последният модел на пазара, предпоследният е вече остарял. А това от своя страна поражда силно консуматорско чувство. Ние неистово искаме да имаме най-новото. Редим се на опашка не вече за банани, за хляб и за олио, както беше преди известно време, а за iPhone, iPad и MacBook. Думите на апостол Павел към Тимотей: никой да не презира твоята младост, сякаш вече не са валидни, защото именно по-младите от нас могат да се справят много по-лесно с технологиите и съответно да са по-търсени на пазара на труда. Но тъй като те от най-ранна възраст стават независими, то семейните ценности биват напълно разбити. А това не може да ни отведе много по-далече от една Истанбулска конвенция, нали? Какво да правим? От една страна, ние се възползваме от технологиите, възползваме се от човешкия разум, а от друга не можем да догоним напредъка, не знаем как да му кажем да спре. Или пък може би ни трябва друг тип зрение, друг тип поглед, друг тип прозрение. В своето класическо произведение «Христос и култура» Ричард Нийбур разделя взаимоотношенията между Христос и света, между църквата и света, между Христос и културата в 5 категории, в които попадат църкви и вярващи навсякъде по земята.
В първата църквата е против културата, против света. Във втората, между нея и културата почти няма разлика. Това са либералните църкви. Тук може да ги поставите всичките. В третата, светът, културата е под нивото на църквата. Тук до голяма степен можем да сложим философията на Римокатолическата църква. В четвъртата, църквата е напълно отделена от света. Те са в дуалистично противоречие, парадокс, както нарича това състояние Нибор. Тук можете да сложите всичките пиетистични движения и харизматичните църкви. В петата, църквата, разбира и Христос чрез нея, променя света, променя културата, променя напредъка. В тази категория следва да сложим класическите консервативни евангелско-протестантски църкви, каквато е и нашата. Точно тук е мястото, ще разберем накрая, за древните думи на апостол Павел от първото му послание към Коринтяните, втората глава, от 6 до 16 стихове. Защото те ни карат да мислим, имаме ли духовно зрение? Кой може да ни го даде? И какво е следствието от това? Можем ли да догоним човешкия разум? Трябва ли да го гоним изобщо? Кои са нашите ценности всъщност? С какво се съобразяват те? Променят ли нас? Променят ли света около нас? Както предполагам, помните, проблема на християните в Коринт беше именно борбата между светската философия на деня и перспективата на Евангелието. Коринтяните живееха в едно изключително интелектуално и то доста неморално общество. Аз съм забелязал, че колкото по-интелектуален е един елит, едно общество, толкова по-неморално и безскрупулно е то. Въжделенията на жителите на този град са почивали преди всичко на разума, на пожеланията, на сладострастията, на една светщина не по-малко позната и на нас днес. Проблемите се породили тогава, когато вярващите хора започнали да привнасят тази култура в църквата. Да мислят, че и в църквата нещата се случват по същия начин, както в света. Затова апостол Павел е принуден да адресира проблема, като напише нарочно писмо до църквата в този град на разврата. Неговият стремеж е да убеди братята и сестрите си да спрат с тези практики. А в замяна да предложат на света гледната точка на Божията мъдрост в истината за Христос и Неговия величав и спасителен кръст. Според апостол Павел църквата е призована именно за това да съхранява тази вест и да я проповядва на околните като единственото средство да намерят себе си и смисъл да живеят изобщо. Затова той започва, като категорично заявява, че е последовател не на мъдростта на този свят, а на съвършенната мъдрост. Обаче ние говорим, казва той, мъдрост между съвършенните, но не мъдростта на този свят, нито на владетелите на този свят, които преминават от стих 6. Светът е потънал в грях и в неправда. Отдавна е изопачил и изкривил разума си, начина си на мислене, ценностната си система. Апостола не желая да вземе нищо от това. Той предлага друго. А говорим в тайна Божията премъдрост, която е била скрита, казва той, която е била предопределена от Бога преди вековете за наша слава, която нито един от владетелите на този свят не е познал, защото ако я бяха познали, нямаше да разпънат Господа на славата. Апостола казва, че от предвечността, от преди времето и пространството, Бог е решил да осигури спасение за грешника, като изпраща сина си на кръста. И никой не е разбрал, никой не е осъзнал това. Иначе нямаше да го разпънат, възкликва той. Не е нужно. Кой знае колко голямо доказателство за пълната поквареност на човека от Голгота. Не е необходимо да се отива по-далече от кръста Господен. Там много ясно лъсва глупостта на светската мъдрост, несъстоятелността на светската ценностна система. Защото, представете си само, какво се случва на кръста? Там Бог Син, второто лице на Светата Троица, дошъл в плът, като Бог-човек, за нас, за нашето изкупление, да направи Бог Отец познат на нас, да ни го изяви. Евангелист Йоан казва, че никой не е видял Бога, но единородният син, който е в
лоното на отца. Той го изяви, за да ни го покаже. Затова дойде Исус. Да ни заведе до Бога. Да ни помири с Бога. Света отчаяно търси една постоянна, задоволяваща потребностите му истина. И когато Господ Исус Христос идва на света, показваш пътя на спасение и помирение с небето, вместо човека да каже: ето го най-после. Толкова дълго го търсих, живота си дадох да го намеря. Бог в Христос си е, ви намерих смисъл да живея, достатъчно ми е. Какво прави човека в замяна? Какво направихме ние? Разпънахме го на един римски кръст и го заплюхме в лицето. С цялата си претенция да е мъдър и проспериращ, да напредва и да се развива, този свят напълно пропусна и напълно пропуска да види, да прозрее Божията мъдрост. Затова апостола възкликва, перефразирайки в стих 9 пророк Исаия 64 глава: каквото око не е видяло и ухо не е чуло и на човешко сърце не е идвало, това е приготвил Бог за тези, които го любят. Това е един от най-известните стихове на това послание и същевременно един от най-погрешно тълкуваните. До голяма степен той се разбира като говориш за бъдещите неща, които ни очакват в Христовото пришествие. И има смисъл в това, защото наистина никой не е надникнал в небесните места, за да знае какво ни очаква там. Но основното значение на този цитат от книгата на пророк Исаия е да ни покаже неизследимото богатство на спасението в Исус и Неговия кръст. Светът не може да възприеме тази велика тайна. Тя е толкова чудна, тя е толкова голяма, тя е толкова невероятна. Той не може да я разбере. Никога не би могъл да я осъзнае. Не би могъл да я поеме, не би могъл да я понесе. Разбирате ли плоскостите, на които лежат двете ценностни системи? Голямата, огромната, Божията, величавата перспектива. Тази, която предлага да преоценим всичко. Защо или за кого живеем? Защо създаваме семейства? Защо имаме деца? Защо работим? За какво даваме парите си? Защо строим къщи? Защо се образоваме? Защо ходим на църква? Защо служим в църквата? За какво се притесняваме? От какво се страхуваме? Кое ни радва? Какво ще стане с нас след смъртта? Къде е нашата надежда изобщо? И другата, малката, човешката, която ни приспива с на пръв поглед готовите отговори. Живееш за себе си. Създаваш семейство заради децата си. Работиш заради децата си. Издигаш палати заради децата си. Домът е твоята крепост. Ти си това, което притежаваш. Света се върти около тебе. Важно е ти как се чувстваш. Всичко зависи от теб. Няма не мога, всичко е постижимо, трябва да положиш повече усилия. Не е необходимо да се притесняваш или страхуваш. Просто бъди по-самоуверен и хората, като видят острите ти лакти, ще ти направят път. Нужно ли е да продължавам повече? Готовите изрази са толкова, толкова много. А перспективите са коренно различни. Едната, Божията, е насочена към света на вечността. Тя има величави цели. Задава сериозни въпроси, които се целят отвъд живота тук и сега. Другата, човешката, затворила ни в клетката на ежедневието с единствената отправна точка – студения гроб. Но каквото и да имаме в този свят, каквото и да сме постигнали, то ще остане извън ковчега. Не можем да вземем парите си, колите си, къщите си, професиите си, жените, мъжете, децата, внуците си. Нищо не можем да вземем. Дори телата си не можем да вземем. Именно поради тази своя преходност, казва апостола на коринтяните, човешката философска система няма смисъл. Тя не може и не бива да бъде привнасяна в досег с Божията вечна тайна, спасението от гнева на Господа чрез жертвата на Христос на кръста. Но какво да правят хората? Какво да правят коринтяните? Какво да правим ние? Не е ли всичко изгубено? Как можем да променим ситуацията, ако сме обречени винаги да мислим погрешно? Нека да погледнем стихове от 10 до 16. Там ще видим Божият отговор за нас.
Там ще видим, че Той не ни е оставил сами да се лутаме в нашето незнание, в нашия духовен мрак. Дал ни е Святия Дух, който да отвори нашия взор и да ни даде спасително разбиране и нов живот. На първо място, стихове 10 и 11, ние получаваме откровение на Божията мъдрост и тайна от Святия Дух. Но на нас Бог откри това чрез Духа, казва апостола, понеже Духът изследва всичко, дори и Божиите дълбочини. Защото кой човек знае какво има в човека, освен Духът на човека, който е в него? Така и никой не знае какво има в Бога, освен Духът на Бога. В тези два стиха е заложена основата на християнската вяра. Ние не вярваме в набор от етични правила. Не следваме развитието на човешкия разум или напредък. Не се надпреварваме с човешката философия. Не се състезаваме с науката. Не. Това е откритата истина. Това е откровението, дошло от Бог Святи Дух, предадено от апостолите и пророците, на което крайъгълен камък е сам Христос. И Павел илюстрира това величаво свое твърдение с една прекрасна метафора. Ако ви погледна, аз не мога да кажа какво си мислите в момента. Вие ме следите с поглед, някои кимат с глава, но за какво си мислите, аз не зная. Може да преживявате дълбок духовен катарзис, за което много се надявам, а може просто да си казвате, аре бе, няма ли да свършиш вече? Обедно време стана. Угладнях. Но аз не зная. Само вие знаете. Само вашия дух знае какво има във вашето сърце. Какви са вашите мотиви. И ако искам да узная, трябва да очаквам, ако желаете, да ми кажете, да ми откриете какво мислите. По същия начин стоят нещата и при Бога, казва апостол Павел. Единственият, който познава Божиите дълбини, е Духът на Бога. Тези Божии дълбини Той открива на нас, казва апостола. Но, бихме възразили ние, кое е онова, което е толкова специално от тебе и в другите апостоли, Павле? Да не си нещо повече от нас? Да не би да имаш отговорите на всички въпроси случайно? Той много бързо би ни отговорил, както е написал на филипяните. Не, че съм уловил вече, нито съм станал вече съвършен, но гоня. Дано и аз уловя, защото и аз бях уловен от Христос Исус. Ако четете внимателно посланията на апостолите, ще видите, че те споделят това, което им е било открито. Онова, на което са станали свидетели, което са попипали с ръцете си, което са видели с очите си. Нито повече, нито по-малко. Ако искаме да имаме взаимоотношения с Бога, ни трябва откровение от Него. Чрез Неговия Дух. Иначе ние, оставени сами на себе си, никога няма да можем да вникнем в спасителните дълбини на Божията тайна. За да познаем Бога, имаме нужда от откровение от Него. Имаме нужда от животворящото дело на Святия Дух в сърцата ни. На второ място, ние получаваме не само откровение, но и познание от Святия Дух, за да осъзнаем величието на Божия спасителен дар Господ Исус Христос. Да бъдем просветлявани от думите на въплатеното Слово, за да порастваме в познаването на Него и да вървим по пътя към славата. Стихове 12 и 13. А ние получихме не духа на света, а духа, който е от Бога, за да познаем това, което Бог ни е подарил. За което също и говорим, не с думи, научени от човешка мъдрост, а с думи, научени от Духа, като изясняваме духовното с духовно. Това, което окото не е видяло, ухото не е чуло и никога не е достигало до човешкото сърце, до най-съкровените части на човека, до неговите най-големи нужди и купнежи, спасителната вест за вечен живот в Христос Исус. Апостолите не са получили от този свят, нито са приели от светската мъдрост. Духът на света не е повлиял на тяхната апостолска вест. Нещо повече.
Това познание, казва апостола, им е дадено лично от Святия Дух, чрез когото са осъзнали този Божий дар. Не само това, но в стих 13 се казва, че те са вложили това познание в думи. Записали са ги в книга. До нея можем да имаме достъп и ние. При това откровение Божие можем да се доближим и ние. И той казва, вярвайте ми, защото сме направили всичко възможно да сравняваме, да изясняваме духовните неща с духовни термини. Духовните истини съответстват на духовни реалности. Това не са просто думи, книги, истории. Това е всичко, което Господ иска да каже на човека. Святия Дух ни учи чрез тази книга, брати и сестри, защото тя е Словото на Бога. И Той говори чрез нея. Той достига с нея до дълбочините на човешкото сърце. Отговаря в нея на най-интимните и съкровенни човешки потребности. За нея апостол Павел ще напише на друго място, цялото писание е боговдъхновено и полезно за поука, за изобличение, за поправяне, за наставление в правдата, за да бъде Божия човек усъвършенстван, съвършенно приготвен за всяко добро дело. Затова проповядването на Словото заема централно място в нашите богослужения. Изучаването на Словото заема централно място в нашия духовен живот. Вие нямате нужда да слушате моите идеи. Не е от значение какви мисли ми минават през главата. Още по-малко е важно от анвона да ви занимавам с това как се чувствам. Макар, че понякога и най-добрия проповедник не може да избяга от себе си. Важното тук е да осъзнаем, че имаме нужда от думите на тази книга. Ясно, просто и последователно обяснявана и прилагана в живота на всеки един от нас. Само тя може да достигне до сърцето. Защото нейният автор е авторът и на човешкото сърце. Той е този, който познава нашето сърце най-добре. Той познава всички хора. Няма нужда някой да му засвидетелства за човека, понеже сам знае какво има в човека, казва евангелист Йоан. Така, напълно променен и съвършенно приготвен за всяко добро дело, вярващият може да заяви на света единственият път за спасение. Единствената истина, която може да го направи свободен. Единственият живот, който има смисъл. Господ Исус Христос. Пътят и истината и животът. И накрая, на трето място, апостол Павел пише, че тъй като Святия Дух ни дава духовно зрение, открива ни Бога, дава ни съвършено знание за Него и нас самите, просветлява сърцата ни, ние имаме ум Христов. И какво от това? Но естественият човек не възприема това, което е от Божия Дух, казва той. Защото за него е глупост и не може да го разбере, понеже то се преценява духовно. Но духовният човек преценява всичко, а него никой не преценява. Защото кой е познал ума на Господа, за да може да го научи? А ние имаме ум Христов. Ако не бъде просветлен от Святия Дух, естественият човек не може да разбере Божиите истини. Той ще залага на своите малки човешки измислици и ще си мисли, че е намерил отговорите за всичко. Разказва се една история за борецът срещу робството в Великобритания, сър Уилям Уилбърфорс. И неговия голям приятел и министър-председател на кралството по това време, Уилям Пит младши. Веднъж Уилбърфорс завел своя приятел да чуят брилянтния проповедник пастир Ричард Сесил. Сесил проповядал изключително, не като мен. Обяснявал с най-големи подробности за величавата вест за спасение, за дълбоките взаимоотношения, които може да има Божието дете със своя небесен баща. Уилбърфорс бил на седмото небе от щастие. Ревностен християнин, той се надявал проповедта на пастир Сесил да повлияе на неговия приятел и той да повярва. На излизане от църквата той си мислил какво ли става в душата на Уилям. Сигурно изпитва огромно желание да се покае. Не трябвало да чака дълго обаче, за да чуе резкия тон на Пит младши. Нищо не разбрах от думите на този човек. Така и не ми стана ясно какво искаше да ми каже.
Без просветлението на Святия Дух, естественият човек не може да разбере Божиите тайни. Апостол Павел казва обаче, че духовният човек има ум Христов. С това той не иска да каже, че сме станали подобни на Христа, а че ние имаме какво да кажем на света, а не той на нас. Че ние сме тези, които имаме истинското познание за живота, а не света. Защо ли? Защото имаме достъп до ума на Христос. Защото имаме на разположение Божиите мисли. Тук записани. Защото знаем какво мисли авторът на този свят. Господарят на този свят. Властелинът на този свят. Защото знаем кои са неговите ценностни приоритети. Никой не може да изследва, преценява или както е в оригинала, разследва нас, духовните. Никой не може да ни подлага на досъдебно производство. Дори и обвинителят от този свят не може да ни пипне с пръста си, защото ние принадлежим на друг. Апостол Павел насърчава църквата в Коринт, че тя не следва да вземе от светската мъдрост. Тя има на разположение Божията. Не следва да взема от светските ценности, защото има Божиите. Тя има умът на Христос. Не е необходимо църквата да догонва този свят. Не е необходимо да гледа на него отвисоко. Не е необходимо да се старае да възприема неговата култура. Не е необходимо да бяга от него и да няма нищо общо с него. Понеже е просветлена да има умът на Христа, тя има какво да каже на този свят. Тя държи в ръцете си ключовите думи на господаря на света. Тя следва да му каже кое е ценното, кое е правдивото, кое е онова, което Бог цени. Тя е тази, която има отговорите на най-важните въпроси. Скъпи братя и сестри, нашият Господ ни казва, че ние сме солта на земята. Църквата е консервативна институция. Тя е призована да запазва от развала този свят. Тя е призована да закриля и да запазва Божията ценностна система от развалата и разрухата на греха. Защото тя единствена има ум Христов. Ние си молим за правителство, за президентство и така следва. Но църквата е тази, която съхранява Божиите ценности. Църквата трябва високо да издигне своя глас и твърдо да каже на света. Ако някой е в Христос, то е ново създание. Старото премина, всичко стана ново. Тъй като на Христос се даде всяка власт на небето и на земята, то ние принадлежим на друго царство. Ние имаме нова идентичност и сме под управлението на Царя Исус. Ако помним това, ще се стремим да се приспособяваме към небесното, а не към земното царство. Ще знаем, че за всеки един от нас лично Господ Исус Христос е дал своя живот и никога не ще ни изгуби в тълпата. Въпреки, че сме многобройни, колкото земния пясък, ние не сме сами. Част сме от един голям народ, който Бог придоби със своята собствена кръв. Затова можем смело да погледнем света в очите и да му поднесем веста за новото небе и новата земя. Да го приканим да се остави от тази изтощителна гонка със себе си, за да намери истинската си идентичност само в Христос, който единствен прави смислен живота. Нека не се бавим, нека да сме смели да отстояваме Божиите принципи, като знаем, че за нас, че в нас живее Святия Дух, който е изпратен да изобличи света за грях, за правда и за съд. Бог да ни благослови да ни даде дързост да живеем за Него, сред това извратено поколение. Амин. Велики и святи Боже, благодарим Ти, че у Тебе можем да намерим толкова много неща, каквото на нашето сърце дори не е идвало на ум. Господи, молим Те да ни помогнеш да прозрем, че живеейки в нас, Ти си този, който ни даваш откровение, даваш ни знание, даваш своя ум дори, да можем да имаме какво да занесем на този свят.
Помогни ни да не се притесняваме, но смело и дръзновено да живеем за Тебе. Амин. Редовните съобщения са, че нашите богослужения са всяка неделя от 10 часа. Сутрешната ни служба е всяка неделя от 18 часа. Е нашето вечерно богослужение. Сестрите имат своите събирания всяка сряда от 16:30, а от 18 часа всяка сряда е нашият молитвен час. Библиотеката към църквата ще бъде или по принцип е отворена всяка неделя след богослужението. Също така и книжарницата, защо не, също ще бъде отворена. На 24 февруари този месец от 17 часа в кафе книжарница, защо не, ще се проведе дискусия на тема «Полът срещу насилието. Войната на понятията и Истанбулската конвенция», организиран от нашата църква и от Сдружение Харта. Заповядайте, поканете вашите приятели да дойдем и да дискутираме за тези важни събития. Ще завършим нашето богослужение, като изпеем песента «Слез, святи душе, аз моля», по време на която ще мине дискуса за нуждите на Божието дело на това място. Тя е под номер 86 от сборника с евангелски песни.
забравих да ви съобщя. Утре от 19 часа настоятелството ще има своето редовно заседание. Нека членовете да помнят това, нека да се изправим и да се помолим и да приемем Божието благословение. Господи, благодарим Ти за даренията, които събрахме и Те молим да даваш мъдрост на ръководството на тази църква, да ги управлява така, че Твоето име да бъде високо издигнато и прославено. И нека сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и присъствието на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде и да пребъде с всички нас, с домовете ни, с църквата, тук на това място и с Христовата църква по целия свят, сега и през цялата вечност. Амин.